включва филтриращата система. 5 броя филтри, по едно за всяка фаза на филтрация. Смесител, 3-посочен клапан за вода, адаптери за тръбите, ключ за завиване и развиване на филтрите и мека връзка. Ето и какви са етапите на свързване. 3-посочния клапан за вода го свързваме към края на филтриращата система. След което меката връзка я свързваме към входа на 3-посочния клапан за вода. След което монтираме смесителя за водата към мивката. Адаптера за вода го свързваме към маркуча, а другият край на адаптера се монтира отдолу към смесителя. Този край на маркуча го свързваме към изхода на филтъра. Края на меката връзка на филтърната система го свързваме към централната вода. Бърз и лесен монтаж, само от няколко прости стъпки. И вече имате чиста питейна вода, без никакви следи от замърсявания.